учител по карикатура, работя в проекта с обект на Министерството на образованието. Радвам се, че са наши гости. Моля, както в началото на всеки спектакъл, телефоните ви да бъдат изключени или на вибрация. Желая приятно гледане, забавлявайте се, понясвайте се и честит празник на всички. Къде са, човек? Обаждай са. Всеки път са гъсня. Пустай. Ало, актьорите! Отървахте си ролите, бе! Празникът те чака! Атака! Здравейте! Здравейте! Както вече разбрахте, ние сме карикатура. Без напади за тази карикатура. И ако ни срещате първица, значи сте оценили шестица. Джакпота, така да се каже. Защото вие сте зрителя. Вие сте важните. А ние ще ви разсмеем. Ще ви разплачем от радост, разбира се. Ще ви закачаме. И ще ви смаем, и ще ви очудим. Ако заспали сте, ще ви събудим. Хайде, че времето вече не чака. Хващайте вожда. Да не бавим миг забавлението. Начало на представлението. Всички долу на земята! Давай, обир! Никой да не мърда! Още някой да не е разбрал, че това е обир! Дъждата! Скъпи приятели, този сюжет е отдавна познат, но в часовете учебни някак изпуснах го, брат. Затова точно днес, че вече отлагане не търпи, че търсят правдата мъжките ни души, ще бъде смело мъжкото ни сърце, защото Дискриминацията е на лице. Уважаема публика, този сюжет е всъщност толкова стар. Имаш ли дъща в къщата? Имаш си звяр. Всеки съпруг, който живее на територията на жена си и на нейните жители, се нарича заврян зет. Този природен феномен съществува откакто свят светува. Тук няма място с хора, кой е пръв. Завряния зет или тъщата. Очевидно е, че място на зетя е винаги на опашката. Или между прозореца и фикуса, да пази завет на фикуса. А първенството или почавът е за тъщата. И именно тази несправедливост, крещяща несправедливост, кара толкова много завряни зетове да изрекат най-милите думи за тъщите си. По-скоро на ум, отколкото на глас, разбира се. Искам да съм зет заврян, искам да живея там, имаш ти тръгва срам и срам, от утре да гледам съм. Искам да съм зет заврян, искам да живея там, имаш ти тръгва срам и срам, от утре да гледам съм. Пичо, естествено, обяснявате, сядайте да пиша, здраве! Мъж се скарва с тъща си. Махам се от тук, по-добре да живея в джунгла с канибалите, отколкото тук с теб. Благодаря ти, Господи! Дайте молитвите ми! Пак извади късмет. Навън вали. Ало, ветеринария ли? Да. Ами сега при вас ще дойде тъща ми с старата и кучка Джима. Тъй. Ако може да изслушате най-смъртоносната инжекция, а да не се мъчите, да я пустите максимално бързо. Да, ама Джина ще намери ли после се лапате до къщи? Ало! Ало! Помощ! Тъй ще им паднат басейните с крокодилите. Какво да правя? Ами, щом крокодилите са с ваши, спасявайте си ги вие. Зеца бе молът да си тъща на лекар. След като от тъща го изляза от кабинета, зетът влязал да се поинтересува за здравето й. Докторе, има ли надежда? Да то, че имам никаква. Просто настинка, брат.
преди докато съм тук да ти кажа, вчера съм имал ужасен кошмар. Съм имал, че тъща ми води един крокодил. Ах, тези жълти очи, ах, тази сблъскана зелена кожа. Стига, бе, настръхнах, страшно. Ама не съм ти описал крокодила още. Всеки са напълно може да укрепи нервната ви система. Как? Ами като изпратите тъща си в него. Пред двореца на един шейх спира автобус пълен с възрастни дами. Пак ли туристи? Питат шейха. Не, тъщите видват на гости, отговаря секретаря. Как може да почва цяло семейство с една единствена карта за почивка? Отговор. Карта се дава на тъщата, цялото семейство почива. Какво е наказанието за друженство? Две тъщи. Стига, айде, да се занимаваме с друго. Здраве, за тъщите. И за нас. Скъпи, вчера оставихте бутилки водка в хладилника, а сега е само една. Защо? Защото не съм видял другата. Друга риба! Я, моли, дай съм червичка. Подарих на тъща с цигулка, мислех си, дано да започне да се занимава с музика. Нищо не стана. Нищо. Същата работа е с мене. Вече 2 хора подарява на тъщата и нищо. Ей, знаете ли какво означава смесени чувства? Не. Когато тъщата ви се хвърли от скала с новата ти кола. Един мъж попитал тъща си. Имаш ли твои снимки? Да? Искам 2. А, скъпи, къде ще ги сложиш? На чорапите. Ей, пичове, да ви се похваля! Спечелих от тотото! Браво, бе! Ами как се отнесе тъщата ти към това? Направо умря от радост. Боже, толкова щастие наведнъж. Давай, раздавай! Пич, дай карта ще играем. Гъсти навънка, нали? Дай още 2 деца с 3 карти било така. Без гост. Деков с вода, бързо! Чакай, какво е Илика? Деков с вода искам бе, човек. Добре, чакай, бело ти играем ти. Малко няма да ли? Напълни. Добре, хубаво. Ай, пичове, продължаваме без гост каза. Давай, всичко коса, раздавай, Ваня. Как? Ама аз с 3 сака без всичко ще ти играем. Ай, дай още Деков, бързо, бързо! Ай, по-бай! Ама Илика, разгаряш ми белота, бе, човек. Геран имаш у вас. За какво са ти тези кофе? Аз съм имам герана, но тъща падна в него и водата стига само. Шопани ма куча. Вчера за малко да блъсна тъщата. Оле, какво стана с пирашките или отказата? Не бе, наста. Зек се връща от погребението на тъща си. Минава от някаква спека и на главата му пада телевизор. Гледаш нагоре и си казва: Ха, майка е, вече е пристигнала. Цялото семейство се е събрало около смъртното легло на тъщата. Тя вече е затворила очи и не реагира. Но изведнъж през прозореца влита голяма пеперуда. Тя отворила очи и се загледала в нея. Но зекът си прошепнал на усо си: Мамо, не се разсейвай. полицай спира кола и казва на шофьора: Дай си книжката. Ето заправя. Може да организира имаш? Отзади е багажникът. Аптечка? Е там отзади е тъщата вече. Ти го си има някакъв чувал там. Именно. Няколко приятели говорят как биха се отървали от тъщите си.
ден малко по малко в кафето. Докато не умре. Слушай, аз какво ще направя? Точно! Ще изява нова кола. Ще я поведе с перачките, се качи да се повози, да я плова, няма да може да спре и бам! Се разби в някоя скала. Да, ти подам пистолета по-лесно. Слушайте, моето е най-тъпо. Аз на моето ще купя 10 опаковки са налгин. Ще ги изпея всичките в един тиган и оттам ще направя едно огромно хапче на налгин. Ти си. Ще ги оставя на масата, като влезе тъщата, ще каже какво голямо хапче на налгин. И аз дай шат! С базата по главата. Ама да ви дам пистолета, не се занимайте. Зетко, ето ти 100 000 лева. Прояви струва и само искам да поглебеш много богато и да ми сложиш такъв мраморен паметник. Разбра ли? И Валя, не се занимайте. Ще пиме човек коли, жени, ала, баба, мореца. Ало, мамо, направих всичко както не реди. Прави струва и погребението е днес като това. Ще пи. На здраве. Обвиняем ли с какво оставите къща си? Аз? Да, се обеснича. А в него какво имаше? Една щангичка. Виновен! Как виновен, бе? Там се връща обратно да се отпуска в Австралия и се разказва. Прекрасна страна. Там, където бях, имаше всичко. Барове за мен, слънце за децата ми, плажове за жена ми и акули. Акули за майка й. Майка й. Ей, много мръдна тая моята къща. И аз съвпадението. Аз пък мута много се обичам. Със всеки изминал ден все повече. Ден след ден. Утре ще правим 40 дена. О, свали ми телефона, пичуе. Тихо, намери телефон. Ало, Георгиев ли на телефона? Да. Имам лоша новина за вас. Тъща ми почина тази сутрин. Какво да поръчам?